maa kumarmarkasta. Ja sekin puli sitten. Niin, mä olen Не знам, аз не видях. Може би от тук. Гледи си ти. Ми от тук сякаш има. Таман същото. А?
Същото. Трябва си по-вляво да падна на път. Да. Ние реално сме излезли на тази пътечка, за която момчето върши. Те не е като ми избрето, да минем на тук някакво да прецепим през гора, там ще бъде малко прирати. Трябваше горе вляво. Дето ви с малко се Да.